Здравей! Пак съм гамамат. Shogun Secret е играта, по принцип, когато она е с римляния на минадете и после и тая ми дава, обаче сега в момента не знам как се чува това видео. Отвънка едни камиони, комшиите си строят едни басейни и направо ми дигат нервите. Ужас. Така. Значи, така, много къцият досъм. 250 евро баланс, аз въртнах един път на 20 цента, няма нищо. Няма да играя на 20 цента, с това баланс със сигурност, само на 2 евро ще е мъче. По принцип, най-като ми даде бонус, и тая дава бонус, ще пробвам на 2 и на 4. Аре, махте се с тези смутани камиони, бе. Казиното е Вазампа. Но при вас май Вазамба се чете. На немски зато е Ц. Така. Това има безплатни въртки, три от те колиби. Айде те. И двете, как ги превъртя. Три от тея и после да, едни свитъци, сменя символи, чисти, интересно е. Има няколко такива игри. Забравих ми имената. Ама по картинки ги знам. Shogun Secret. Е тая. Не мога го направя на голям екран, нещо. Телефона съм базика, когато го завърта на една страна, да може в YouTube да изглежда цял клип. Спира, дай, можеш. Курец. Е, това е жокер, разпъва се на цялото, такова става. И, общо взето, това е играта. Аре, моля ви се, махте се с тези камиони, че направо ми надухте главата, бе. 10 линия. Играй се в Германия, тази игра. При вас не знам. Провайдъра, както казах, е Гамомат. Днеска са на кеф, видяхте се 100 евро предния епизод, бързи 500. И то наистина бързи, 10 минути. Така че половината мога да ги инвестирам, 250 мога да ги инвестирам така. С надеждата да ги направя поне 400, ако стана, че ги изтегла, защото 150 евро горница, 150 евро горница, отгоре остана. Ей, в принцип, она е да дели бонуси, тая да, аз заради това директно ме мъча. А жената приспия малкото от татък следобеден сън. Е така. Айде де. Търсих това микрофон, не мога го намеря, ама ще го намеря аз. Не знам къде съм го набрал. Няма смисъл да купувам, защото имам хубав. Густо майна филибето, викам, нищо няма да кажа. Аз ви казах, она да дели и тая дава. Айде сега нещо смислено. Нещо по-така. 200x или нещо такова. Дай ми свитъци. Може и фелергеро. Такова допълнителни братки. На всеки един лаут ми даде, чисти един символ и дай една допълнителна братка. Лаут, може ли? Дай! И сега ако беше дала това, още 12 въртки допълнително лихво. Айде, байте, давай шпиле. Добре. Добре, още един. Защо не даде още една колиба, бе? Направо беше за кеш аут работата. Втори ли е? В повечето случаи 99% става поне 300-400 екс. Поне. Тя в принцип е лесна за бонус. Ама по принцип. Де факто. Ей, за втори път, бе, гледай, бе. Ма нищо не ми е платило, 8 евро ми е платило. Още един свитък. Отидохме на портале, кой е това дърво знам. На портале място. А? Колко пари е това?
60 евро. Имам още. И последна. Дай, дай. А, добре, две линии по 60. Бико им каза. Тинки парчат. Добре. Добре, добре, добре. Гамо мат 188 евро. Има направи 329 и 80. Така че може да имат теглени. Сега след малко ще дигна на 4 евро. Както на един и веднага дубъл на залог. И къде сте? Китки от пръкна. Сега виж как да лаудовете. И за малко пак бонус. Едно нагоре ставаше филм. И тези камионите изчезнаха. Човек не може да се направи комара от тях. На спокойствие. Ай ще дигна на 4. Ей, няма 4 ли? 3 и 5. Ай ще повърта до 200 евро на 5. Аз почнах с 250, а останах 500 на първо ги тегло. И тя на 5 даже и... Празен жокер. Густомай на Филибето! Густомай на Филибето! Густомай на Филибето! Аз казах ли да дели? Да, бързо дава бонуси. Обаче она да дели бонуси и тая видях ли на 2 евро и веднага на 5 ги дади. Аз казах на 4 да играя, ама няма четворка. Чеса. Айде дай сега ни 100 коефициенти и направо 750 евро ги дърпа. Жокери. Добре. Чисти ми мостовите ли прочистиш? А не, те мостовите бяха силни. А те ветревата чисти. Сори за качеството, че е така на малко, ама не мога да се оправя се. Добре, още един свитък. И три колиги, колиби, аз по колиги, колиби да ми дадеш на кой му пупа. Добре, още една вратка, 14 вратки. Половината отидоха, печал биняна. Айде да изложи се нещо, дай да е. Добре. Две-три вратки са нужни. Стават 15 вратки, всичко става в бази, а не в тези. А, на предната, там ме приключи. Общо 3 линии даде на предния бонус. А, този път продължаваме към мостовите. И при още един жокер сме на топ символа Шагуна. И повече няма какво да мести. Сега сме на предпоследния символ. Добре, колко е това? Вау, 100 кинта. Супер. 100 кинта от четвъртата. А птица може ли? Айде имаш още две врътки. Айде жокер, дай нещо. Ей, гледай как ги такова. 25 евро, още една врътка последна. Изложи се. Изложи се. Ама то бърз бонус беше. Yes! Yes, тя затова се изложила. Yes! Тя затова се изложила. О, тук ми мирише на кешалата. Три бонус в фанак. Няма смисъл повече да е мъч, какво даде, даде и ги вад. Ого, три врътки. При два свитъка са три врътки, чисти два такова. Идеално. И печалба. Идеално, идеално, идеално. Кешалът. Драйв, айта шпина. А при три бяха, защото те жокрят само на втора, трета и четвърта. При три бяха пет врътки, мисля, че. Не знам, ще произвърши. Муцинката. О, на баба тя, бе. На баба. Как дава на баба? Гамо мата днеска са огън, пичове. Не знам кога ще гледате това видео, така че... Който днеска го е гледал, да знае, гамо мата днеска са огън. И моята теория продължава да е така. Не е важно. Казиното важно е провайдър.
Айде да. Айде да, много слабичко плащаш, бе. И жокери няма. Е, дади, да. Топ символ въобще ни тройка ми е платил, нито нищо. Пак сме на тея порт или с какво са. От коми маса. Айде да. Два бързи бона само ни плаща. Няма нищо. 600 евро направим, те глухи. 614. Идеално. Върта на 3 евро имаше. 30 цента има ли? Имах на първо тези 30 цента. Има. Върта един път на 30, върта на 3 евро 3 пъти. Ей... 2, 3. И това беше от мен. Аз съм Борисов Слот. Харесвайте, абонирайте се и натискайте камбанката да не изпускате видеа. 350 евро горница. Ще си мълча, няма да казвам на никой. После ще направя до вечера друга сесия. Сега да обърна внимание малко на жената. Че си малко ще излезе от детската. Чао за сега.